Добър вечер! През нощта ще е облачно и на места в планините от Западна България ще превали дъжд, по високите части слаб сняг. Утре ще бъде предимно слънчево. Минималните температури ще са между минус 5 и 0 в София, около минус 5 градуса. При вечер облачността отново ще се вплътни, но ще остане почти без валежи. Ще духа слаб до умерен вятър от запад и югозапад. Максималните температури ще са между 3 и 8 градуса. Ветровит ще е денят в планините. Ще духа силен по високите и откритите части и бурен вятър. Ще превалява слаб дъжд над 1400 метра слаб сняг. Атмосферното налягане ще е по-ниско от средното за месеца. Облачно с времени разкъсвания на облачността ще е над Балканите. В отделни главно планински райони ще превали слаб сняг, а по Адриатическото крайбрежие дъжд. Над по-голямата част от Западна и Централна Европа, както и над Прибалтика, ще бъде ветровито и на много места ще вали сняг. В Белгия и Северна Франция дъжд. Над Източна и Северна Европа също ще бъде облачно, на места с превалявания от сняг. У нас четвъртък и петък с умерен и силен вятър ще нахлува студен въздух. Очакват се валежи от сняг в Южна България през нощта и в петък значителни. В петък и в източните райони ще има обилни валежи от сняг. В комбинация с силния вятър там ще се образуват виелици и навявания. Температурите ще се понижат чувствително. През почивните дни ще бъде много студено. В събота от запад валежите ще спират, но над Източна България ще остане облачно и с превалявания. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!